Здравейте отново! Продължаваме нататък с първия ни гост в студиото в София. Това е Богомил Александров, докторант по информационни технологии с 20 години стаж в сферата на информационни технологии и програмирането, който през последните години се занимава с иновации в сферата и на биотехнологиите и създател на българските пробиотици ProLact. Но днес ще се фокусираме най-вече върху неговата експертиза в сферата на информационните технологии. Както ви обещахме по-рано днес, той ще ни разкаже повече за електронното гласуване. Възможно ли е то да се въведе в България? Каква е разликата между електронно и машинно гласуване? И защо би трябвало да предпочетем електронното пред хартиеното? Казвам добро утро! Здравейте! Господин Александров, днес България за първи път гласува машинно. Ще ни разкажете ли малко повече, защото много често хората бъркат машинно и електронно гласуване. Каква е разликата? Ами лично аз все още не съм гласувал, така че не мога да кажа как точно имплементирано в случая машинното гласуване. От това, което знам, всъщност опитът е да се направи нормалното гласуване през машини, което разбира се не е много правилен подход. Електронното гласуване и машинното гласуване трябва да са всъщност по-различни. И по-точно машинното гласуване трябва да е, така да го кажем, като разширение на електронното гласуване. Обяснете малко повече. Електронното гласуване означава, най-общо казано, гласуване през интернет, ако така може да се нарече. Тоест всеки да може да си гласува от вкъщи, а пък машинното гласуване би било за тези, които нямат чисто технологичната възможност да гласуват. Отиват да гласуват от машината, би трябвало да е по същия начин. Как би трябвало да изглежда истинското машинно гласуване? Значи, в най-добрия случай, истинското машинно гласуване, за да почнем от там, че самия софтуер, всъщност проблема е изцяло в софтуера и при електронното гласуване и при машинното гласуване. Вие всъщност сте точно софтуерен инженер, доколкото да, знам. Да. Добре. Всъщност проблема е в доверието в софтуера. Значи, ако софтуера е, така да се каже, от тип open source, т.е. хората имат достъп до неговия код, това би създало доверие в софтуера и особено ако този софтуер е разработен и се разработва и тества от различни хора, т.е. кода му не е скрит, тогава всъщност бихме могли да имаме едно истинско електронно гласуване и машинно гласуване като вид електронно гласуване по-скоро, но самата имплементация на машинното гласуване би могла да се направи по много начини. Например, човек отива с личната си карта, вкарва в машината, всяка лична карта и всеки паспорт има машинно читаема зона. Машината може да сканира тази зона, да се свържи с сървър, сървърът да издаде, примерно, някакъв токен или някакъв тип електронен подпис конкретно за тази транзакция. След което, когато се гласува, всъщност може да се запише всъщност само този токен, който реално не е асоцииран вече с дадения гласоподавател, но би могъл да бъде направен да бъде уникален за всеки човек. В този начин ще може да се избегне двойно гласуване и всякакви други проблеми. Но като цяло основната идея и при електронното, и при машинното гласуване е огромното спестяване на средства. Всичките тези хиляди хора, които са в секциите, наблюдатели, и всякакви други организатори, които участват, включително печатане на бюлетини, всичко това може да се спести и с машинното, и с електронното гласуване, стига да бъде направено наистина така, както трябва, но да се опитва да имитира хартиено гласуване. За зрителите и слушателите на Медиа Северозапад и Радио Гама, сега ще уточня малко повече какво представлява машинното гласуване. Вие отивате, гласувате машинно, но в края на изборния ден в секционната избирателна комисия нанасят данните от машината повторно върху протокол, което до голяма степен някакси едва ли не обезсмисля гласуването на машина, защото отново човешки фактор преписва подаденото количество гласове върху хартиен протокол. Как би трябвало да се направи всъщност, какво машината сама ли трябва да принтира резултатите си, да ги изпраща директно до някъде? Какво би било най-добре за машинно гласуване? Ами да, няма смисъл нищо да се принтира. Достатъчно машината може да ги изпраща до централен сървър. Като тук отново казвам, че проблема е изцяло всъщност в доверието. Ако софтуерът, който е на тези машини, е под контрол на политически
зависими субекти, така да кажем. Визирате информационно обслужване в момента? Примерно, или няма значение или ЦИК, или някаква друга организация, а в този тип гласуване няма да има доверие, той няма да се случи. Трябва да има наблюдатели, които да са независими, сдружения от хора, ентусиасти. Да, но мислите ли, че българите имат по-голямо доверие на държавни институции като информационно обслужване, Централна избирателна комисия, отколкото биха имали, примерно, на някоя частна компания, нали, например вашата, да следи вота на изборите? Не, аз не смятам, че вота на изборите трябва да следи от частни компании, а по-скоро от граждански сдружения, от НПО или просто някаква група хора, които предварително да са се регистрирали, за да могат да извършват това наблюдение, но то е чисто технологично наблюдение, нищо повече. В смисъл, те няма да могат нито да влияят, нито да определят каквото и да било. Просто трябва да се следи, че този софтуер, който е на тези машини, софтуер, който е на централния сървър, никой не ги е пипал и не е внасял някакви изменения по тях. Нищо. Тоест, това би трябвало да са технически лица, технически грамотни лица. Да, най-добре, да. Въпреки, че може да се направи достатъчно елементарно, така че да всеки да може да извърши такава проверка, но като цяло да, естествено, по-добре. Разбирам. Изяснихме сега много интересни неща за машинното гласуване. Разкажете ми малко повече какво всъщност представлява електронното гласуване и с какво е по-различно от машинното? Ами, значи то в момента няма електронно гласуване. Аз това, което обясних, всъщност е електронното гласуване. Аз не смятам, че трябва да има разлика между електронно и машинно гласуване. Но при машинното имаме машини в секции. Да. При електронното всеки един човек от вкъщи или от всяка една точка на света, mm-hmm. ако има правото да, нали, не е поставен под запрещение и така нататък, би могъл да упражни глас. Да. В момента има разлика, защото, както казах, машинното гласуване просто се опитва да имитира нормалното гласуване с бюлетина, като разликата е, че просто не се пуска бюлетина. Да. Това е разликата, но не би трябвало да е така. Просто би трябвало да се имплементира по съвсем различен начин. А как трябва да изглежда електронното гласуване? Нали, като платформа, как могат всеки един човек, защото когато вие кажете електронно гласуване, хората си представят нещо изключително сложно. Може ли да обясните, примерно, да си свалим приложение на мобилния телефон, пък как да си подадем данните, как би трябвало да изглежда самия процес като технология? По принцип е добре самото правителство да си направи такова приложение, примерно. Сигурни ли сте, че е добре? Да, защото правителството има лош опит със създаване на платформи и приложения. Да, но да кажем, е добре някой да им го направи. Не близък човек. Да, не свързан човек. Това приложение, разбира се, не трябва да е само за гласуване, защото хората няма да имат тогава, така да се каже, смисъл или изгода да го инсталират. Тоест, това би могло да бъде част от платформа за електронно управление, e-government. Каквато ние чакаме вече много години. Чакаме от много години, все още няма нищо. Но би могло да се направи едно приложение, което да дава някакви основни справки, някакви основни възможности. И към него да се включи това гласуване. Като, разбира се, при първоначалното инсталиране на приложение трябва да се извърши съответното удостоверяване на човека. В момента на Запад количество хора,
или някакъв друг субект няма да ги накара в изборния ден вече пред него да се снимат заедно с личните си карти и да удостоверят, че са те и пред него вече да подадат своя глас за избран, нали, под натиск или чрез купен глас вот. Еми, гаранция за това няма. Разбира се, но това не е технологичен проблем, това е морален проблем. Няма общо с технологиите. Би могло да се направи, примерно, да системата да засича, ако има много групирани хора, които гласуват, примерно над 50 човека или над 30 човека. Но в един жилищен блок със сигурност ще има над 50 или над 30 човека. Да, но те няма да са толкова наблизо, да кажем, колкото биха били, ако се гласува нормално. То така един, че ако се знае, че има такова ограничение, хората винаги ще намерят начин как да лъжат. Тоест, вие казвате, че ако има търсене към купуване на гласове и хората предлагат, нали, своя глас на определени политически субекти, няма технология, която да превентира този процес. Еми няма, да. Да. Добре. Тук проблемът в човешкия фактор не е технологичен. А с какво технологиите могат да помогнат за така фалшифицирането на избори, който се наблюдава всяка година в множество секции, в края на изборния ден, при, нали, изписването на протокола? Борят се ни бюлетини, просто пишете ни съвсем други данни. Как технологиите могат да превентират това? Ами, значи, технологиите всъщност най-лесно могат да превентират точно такъв тип проблеми. Първо, защото няма да има бюлетини, няма да има броене на бюлетини. Второ, защото няма да има протоколи, съответно не може да бъдат фалшифицирани. По принцип, информационните системи правят това, което им бъде казано. Ако им бъде казано, така да се каже, да са честни, те ще са честни. Ако им бъде казвано да не са честни, няма да са честни. Именно затова е засегнат въпроса, че е необходимо да има контрол, но от страна на гражданите, чрез граждански сдружения, например. А как мислите, че би било по-добре? Сега това е един по-политически въпрос, не е толкова технологичен. Този контрол да се извършва от български сдружения и български неправителствен сектор, защото знаете, че нивото на доверие към НПО-та в България не е високо, или към външни, нали, примерно европейски, или други наблюдатели, които могат да упражняват този контрол? Ами, би могло да е всякакво. Аз съм сигурен, че ако има електронно гласуване, то е достатъчно отворено към всички, ще има интерес и от чужбина, включително за такъв контрол да се упражнява, включително и от българи от чужбина и не само българи. По този начин също така бихме могли в реално време всъщност да виждаме истинските резултати от изборите, не екзит половете, нали? Да, абсолютно да. Въпреки че това не е добра идея да се вижда в реално време, защото самото виждане вече би манипулирало резултатите последващи, защото като цяло човешката психология е такава, че всеки иска да гласува за победителя и виждайки кой е победителя, това неминуемо ще му донесе много повече гласове, отколкото би му донесло иначе. Така е. Съгласна съм с вас за това. Колко потенциално би струвала една такава система да се изгради? Питам ви, нали, не колко би била стоеността на обществената поръчка, питам ви в частният сектор, ако трябва да се изготви изцяло на част на човек, колко приблизително ще е струва? Еми, зависи от сложността на системата, технологиите, които се ползват. Нали, като изключим хардуерната част, която така или иначе е налична вече. Но не е сигурно дали тази хардуерна част има възможности да се свържи с такава система. Ами, то това е въпрос само на софтуера там нататък. Да кажем, дори да не може, може лесно да се допълни тази хардуерна платформа. Предполагам, че в рамките на няколко стотин хиляди до няколко милиона със сигурност би станало. Между няколко стотин хиляди и няколко милиона има няколко милиона разлика. Ами на фона на това, което се плаща за тия машини, за обществените поръчки, мисля, че това дали струва половин милион или 2-3 милиона, няма никакво значение на базата на това, което виждаме, което се харчи за обществени поръчки. Напълно съгласна съм с вас. Но така или иначе всъщност е възможно, според мен, да се направи напълно безплатно. Затова казах, ако се направи като open source платформа, смятам, че ще има достатъчно ентусиасти и от България и от чужбина, които биха се захванали с такъв проект. Още повече, ако се направи да бъде блокчейн базирано, защото, доколкото знам, все още няма в никоя държава направена такава система за гласуване и съм сигурен, че напълно безплатно ще се гласат много хора да участват в такъв проект.
А как блокчейн технологията, защото повечето хора, когато чуят блокчейн, си представят биткоин, криптовалути, но как самата, първо да обясните какво представлява самата блокчейн технология и как би могла да помогне за създаването на такъв тип изборна платформа? Да, значи блокчейн, най-общо казано, може да си го представим като децентрализирана мрежа за обмен на информация, като криптовалутите са една конкретна имплементация на тази мрежа. Тя може да се използва за най-различни неща. Да кажем, че това е нещо като шоукейс на какво може блокчейн да се прави с него. Да, като пример. Да. В този смисъл, гласуване, което се направи през блокчейн, идеята на транзакциите в блокчейн е да се създава доверие отново. Защото всеки един човек може да стане част от тази мрежа, която е блокчейн мрежа, да си изтегли софтуера на компютъра, да си изтегли данните и да участва в тяхната верификация. По този начин абсолютно всеки може да бъде част от мрежата, да е сигурен, че и през него минават всичките данни и по този начин създава много висока степен на доверие, защото тези данни ги първо не са централизирани, не за разлика от целият подход, който използва при българското правителство специално, всичко да се централизира, както е било преди 30 години. Света от много години насам се опитва точно обратното, всичко да се децентрализира. И точно с блокчейн това нещо може да се случи. Т.е. може да се комбинират електронното гласуване, машинното гласуване и блокчейн технологиите в едно. И по този начин, примерно, може да няма един централен сървър, където да се получават резултатите, да се получава информацията, а всъщност информацията и резултатите могат да се съхраняват при всички хора, които искат да участват в тази мрежа. Просто всеки. А добре, ще обясните ли малко повече как блокчейн технологията може да ни предпази, ако примерно създадем такъв тип платформа за електронно гласуване и срещу нея нали, се извърши определена или се извършат множество на куп хакерски атаки. По какъв начин технологията ще предпази личните данни на гражданите и тайната значи, на вота. Те личните данни няма да се съхраняват в тази платформа, така че няма какво се предпазва. Най-добрата защита в случая бива, просто няма такива данни. Тези данни може да ги има само на един централен сървър, който е свързан с който вече си е държавен, който няма да прави нищо повече от това да връща някакъв уникален ключ за всеки човек. Т.е. системата може просто да изпраща запитване, дай ми за това ЕГН ключ. И системата му изпраща за това ЕГН ключ. Т.е. правителството ще знае всеки, който е гласувал, но няма да знае всеки как е гласувал. Не разбирам, да. Което така или иначе е напълно нормално. В смисъл, самото правителство ще има достъп до тази информация, кой човек е направил опит за гласуване. А пък самата система ще запише този ключ, как е гласувал, например, или друг ключ, генериран на базата на този ключ, как е гласувал. И в самата мрежа всъщност ще записват само едни безсмислено изглеждащи символи, които са ключове. И как този безсмислено изглеждащ набор от символи е гласувал. И всеки ще може да си знае прямо какъв е неговия ключ, с който е гласувал и да си провери този безсмислено изглеждащ нали, ключ от букви и цифри и така нататък, да бъде разкодиран по някакъв начин и да се види нали, чие име стои зад този ключ. Ами, реално може да се направи по начин, по който би отнело примерно 50-100 години. Т.е. това би било безсмислило това разкодиране. Разбирам. Така, може би нивото но киберкултура в България не е достатъчно високо. Още повече последните години станахме свидетели не на една-две хакерски атаки, включително от изминалото лято. Имаше хакерска атака срещу прокуратурата, срещу МВР и срещу омбудсмана, които така не събраха достатъчно популярност, както предишни подобни случаи. Възможно ли е това по някакъв начин да отблъсне хората от желанието им да гласуват електронно? И какво ще им кажете вие за сигурността на тях самите на тайната на вота, когато го правят електронно? Ами, значи няма причина да нямат доверие. Това дали една система е толкова здрава, колкото е здрава най-слабата и точка. Това е по дефиниция. Системата дали е гласуване на хартия, в случая най-слабата точка е човешкия фактор.
в случая на системата, ако с отворен код, тъй като това е относително проста система и няма да има много код в нея, ще бъде доста лесно всъщност тази система да няма почти никакви грешки в нея. Ще има възможност да се тества от много хора. Но така че вероятността за някакъв сериозен пробив или някаква сериозна манипулация би била минимална в случая. Със сигурност е много по-лесно, така да се каже, да се хакне един председател на СИК или на РИК, да се променят протоколи, да се добавят бюлетини, да се сменят бюлетини. Това със сигурност е много по-лесно за хакване, отколкото една такава система. Разбирам. А колко време би отнело създаването и вече, нали, имплементирането на такъв тип система? Ами, предполагам, че без проблем за следващите избори, т.е. не тези, които са есента, но за следващите парламентарни избори. Т.е. след 4 години? За 4 години може да има такава система, която да е напълно тествана, готова, всичко да е подготвено, за да може да се направят вече гласуването за следващите избори, тъй като, пак казвам, проблема не е в техническото изпълнение, проблема е в политическата воля и информационната кампания, която ще трябва да се направи, за да може хората да разберат каква е тази система, как се ползва, как се гласува, да се обновят тези машини, които са за електронно гласуване. За колко време според вас инвестицията в една такава система ще може да избие милионите, които се дават за избори? Сега в България малко по-често имаме избори. Ами, реално още на първите избори ще се върне неколкократно като инвестиция, защото всъщност едно гласуване ще отнема много по-малко време в пъти. Няма да трябва да има никакви хора в секционните комисии. Единствено ще трябва да има полиция, която да охранява машините или видеонаблюдение. А реално или може би един-двама човека, които просто дават инструкции на хората как да работят с тези машини, да им помагат. Всичките тези хора отпадат, защото основният разход за гласуване е заплащането на хората, които са в секционните комисии, печатането на бюлетините, печатането на протоколи, на документи. Затова отиват сега, не знам на последните избори каква е цифрата, но тази десетки милиони отиват за организирането на едни избори. Реално с машинното гласуване, т.е. електронното машинно гласуване, ако вече така може да го наречем, единствен разход, който би бил, е транспортирането на машините и съвсем малък на брой хора, които би трябвало да просто да оказват съдействие на гражданите. На самите машини или на картите от машините, защото, например, в Съединените щати, където така преобладаващо се гласува машинно, машините остават в училищата и се транспортират до избирателни комисии само единствено картите от тях. Да, това е единия вариант. Сега това вече е тип логистичен проблем, дали даденото училище или секционна комисия има място за съхранение, дали няма, но това мисля, че са така бели кахари, които лесно могат да се решат. Може да се транспортира, да, карта флаш памет, примерно. Ако е в случая както е с блокчейн, тогава нищо не трябва да се прехвърля, защото данните непрекъснато ще са, така да се каже, в мрежата в облака. А има ли опасност? Нали, вие много добре обяснихте какво би представлявало блокчейн гласуването като технология, но какво става, ако някой реши да упражни, нали, да извърши хакерска атака върху крайното устройство, върху машината самата за гласуване и тя всъщност подава към платформата през цялото време, примерно, данни за една единствена партия. Независимо гласуващите за кого избират, се подават данни, примерно, само че са подарени гласове за първият в листата. Това веднага ще се види, тъй като е децентрализирана платформа. Със сигурност някой ще му направи впечатление, че една машина подава непрекъснато данни, едни и същи данни или още повече, както казах, всеки може, всеки ще си знае неговия ключ, какъв е, например, машината може да печата някаква разписка, на която пише какъв е ключът, с който сте гласували. И всеки ще може да влезе да си види в мрежата всъщност срещу този ключ, какъв глас стои. Чисто технически това е много лесно да се заобиколи, нали, тип да не може да се променя самия код на машината. Нали, може да се запише на чип в самата машина, т.е. то не е нужда да е, така да се каже, на хард диск или на SSD устройство. Нали,
чисто професионално има много начин да се направи, така че да не може да се манипулира след това. Аз много ви благодаря за този разговор. Сега, ако колегите във Видин имат готовност, ще прехвърлим към тях. Да обобщя в последните 30 минути с зрителите и слушателите на Радио Гама и Медиа Северозапад. Разговаряме с Богомил Александров, докторант по информационни технологии с повече от 20 години опит в сферата на програмирането, който ни разказа много интересни неща, ако мога така да обобщя разговора, нали, с най-ключовите за хората, които не са имали възможност да го слушат целите. Най-ключовите неща са, че създаването на система за електронно гласуване ще избие вложенията в нея още при първите организирани избори. В пъти, да. Това е много важно, че създаването на такава система ще отнеме нали, по-малко от 4 години, заедно с нейното тестване. Че тя би могла да бъде изключително сигурна, ако се използва първо софтуер с отворен код, така наречени open source, да. Или нали, включително и блокчейн технология. Че машинното гласуване не се отменя чрез електронното гласуване, напротив, това са две допълващи се неща. Точно. За хората, които нямат възможност, и всеки един от нас би могъл да гласува от вкъщи с мобилния си телефон, използвайки или компютър, да, използвайки определена апликация, ако разбира се, нали има връзка и с интернет. Имаме ли между другото готовност от колегите във Видин? За сега нямаме готовност. Добре, тогава последен въпрос ще ви задам. Във вашата сфера, нали така на специалиста в сферата на информационните технологии, какви са вашите изборни нагласи? Какво искате следващия парламент да промени за вас? Ами, аз се надявам всъщност парламентът да промени колкото се може по-малко. Защо така? Всички искат нещо да промени парламента. Ами да, защото практиката от последните 10 години показва, че парламентът променя твърде много, твърде често, без много-много да се мисли, което е катастрофално за икономиката като цяло. И тепърва ще виждаме проблемите от това, което се случва особено последните 2-3 години с тези промени от днеска за утре, промени на цели закони, премахване на закони, приемане на закони. Значи в бизнес средата трябва да има предвидимост на бизнес процесите. Фирмите трябва да могат да се планират дейността за поне година напред, не да не кажа за 5. Но по този начин, по който се работи в момента, е доста проблематично и най-добрият вариант е просто, ако има колкото се може така по-малко активност от страна на парламент по отношение на стокови оборот на икономиката като цяло. Всеки иска нещо парламента да промени за него, някой иска да им се дигнат пенсиите, да се дигне минималната работна заплата, да се забранят, например, гей парадите всяка година. Всеки иска парламента нещо да направи. Вие сте първият човек, който казва, че иска парламента нищо да не прави, за да е по-добре. Да, най-добрият вариант е, ако може да има служебни правителства, дори да няма парламент известно време, да може хората малко поне да си отдъхнат, бизнесът да си отдъхне, особено предвид пандемичната обстановка и още по-съпразнено е всичко. Така че всички имат нужда от малко парламентарна ваканция, така да кажем. Изключително интересна и добре аргументирана гледна точка. Добре, а как се отрази на работещите в IT сектора корона кризата? Защото аз попаднах на много вицове, че благодарение на коронавируса програмистите чак сега научиха, че нормалното им ежедневие се нарича карантина. Да, може би някой даже не ми е направил толкова впечатление какво се е случило, но всъщност да, да, така е наистина. Цяло голяма част от тези специалисти, особено тези, които са от по-старото поколение, за тях това е нормален начин на работа. Така че, може би, тези специалисти са най-приспособими в цялата тази обстановка и така са имали най-малко психологически стрес и удар от цялото нещо. А чисто икономически, намали ли търсенето благодарение на коронакризата към създаване на нови платформи или уебсайтове в страна на дружествата? Ами не, точно обратното. Всъщност се увеличи то многократно, защото всичко стана онлайн и то изведнъж стана. Съответно, натиска беше огромен за кратък срок от време да се правят нови платформи за вчера, за веднага, както се казва.
И всъщност точно обратното, IT специалистите бяха многократно по-натоварени и са многократно по-натоварени, непрекъснато се търсят и не достигат. И то това е глобален мащаб, не само в България. А как се отрази тази дигитализация за вчера на българските фирми? И не само на фирми, защото на всеки родител, който има ученик вкъщи, но се не може много бързо да влезе в ритъм и с електронното обучение. Ами да, като цяло хората доста бързо се ориентираха. Естествено, чисто технологично имаше проблеми в началото, които се изчистиха във времето, но както се казва, когато човек няма избор, нещата се получават и нещата се получиха всъщност по един или друг начин. Няма някакви унифицирани стандарти в това отношение, така че всеки се оправя както може и се оправя в интерес на истината, няма цяло проблеми. А как мислите след време, нали, дай Боже, по-скоро, когато приключи епидемията от коронавирус, хората дали ще се обърнат много повече към използването на различни технологии или пък напротив, вече след като няма натиска да се дигитализират и да пренасят дейността си в дигиталното пространство, така ще предпочитат повече по-старите, добре познати методи на работа? Ами, това зависи по-скоро от това колко ще продължи цялото това нещо. Колкото по-дълго продължи, толкова повече хората ще свикнат с технологиите, толкова по-трудно след това ще се откачат от тях. Така че предполагам, че да, ще има някакво частично връщане назад, но като цяло това ще е по-скоро новото нормално. Имам предвид не пандемията, надявам се. Имам предвид начина на пазаруване онлайн, електронни платформи, електронни системи. Така или иначе нещата се движиха още преди пандемията в тази посока, просто пандемията беше един катализатор, който ги ускори много. Мислите ли, че има минуси от тази свръхдигитализация, в която живеем в момента? Да, всяко нещо си има своите отрицателни страни. Това е липсата на социализация между хората, липсата на лична комуникация, тази анонимност, която предлагат цифровите технологии като цяло, това обезличаване на хората. Това са негативните страни, но от тях ще си страдаме за бъдеще от съвсем други проблеми. Конкретизирайте какви проблеми? Ами, най-често психологически хората просто ще се отчуждават, че имат нужда да комуникират с хора, няма да знаят вече къде да ги намерят, как да ги намерят, как да комуникират с тях в реалния свят. И хората, които са израснали с тези технологии, просто ще имат такъв тип проблеми и такъв тип терапевти в бъдеще, които ще се занимават с хора, които не могат да социализират поради дигитална бариера някаква или поради липса на опит, поради липса на желание в началото. Просто ще бъдат съвсем отново естество тези проблеми. Може ли дигиталното общуване да замести общуването на живо? Ами, както има един вид на канибалите, нали, една стара поговорка, никой компютър не може да замести човека. Така и в общуването с хората, никой компютър не може да замести човека. Така че не може да го замести, може да го допълни само. Прекрасно. Добре, вие машинно ли ще гласувате в днешния ден? Да, планирам да гласувам машинно. Интересно ми е какво са направили, как са го направили. Така че сега отивам право да гласувам и ще видя как. И за съжаление няма време преди това да отида да гласувам, за да мога да споделя мнение за самото машинно гласуване. Колегите във Видин имат ли готовност? Все още не знаем дали колегите във Видин има готовност да поемат ефира, така че за нещастие ще ви задържим малко по-дълго в студиото, преди да имате възможност да отидете и да упражните своето право на глас. Разкажете ми малко за своя избор. Какво ви провокира да гласувате за човека, за който възнамерявате да гласувате, или за политическата партия или коалиция? Без да го назовавам. Да, естествено. Това е много важно. Да, разбира се. Значи, моята основна мотивация е, че в това отношение, специално ви казах, преди малко си говорихме за промяната и за парламента, където
според мен не трябва много така да се пипа рязко. А в случая, според мен, трябва да има някаква промяна, защото нещата се усещат просто, че са зациклили. Така че, според мен, трябва да има някаква промяна в съотношение, в самите сили, които и партии участват в управлението. За да може да има промяна всъщност в самата обстановка и в икономическия живот, и в социалния, във всяко едно отношение. Просто нещата се усещат по зациклили вече. Не разбирам. Има още една тема, за която бих искала в оставащите ни минути да обсъдим. Въпреки, че тя е много дълга и най-вероятно ще се наложим да ви поканим, нали, вече не в изборен ден, за да коментирате само не. Вие се занимавате през последните години с биотехнологии. По какъв начин информационните технологии навлизат в биологията и какво е това биотехнологии? Ами, те информационни технологии отдавна са навлезли в биологията и в биотехнологиите. В крайна сметка, всяко живо същество, в това число и човека, е една система, но и това, че не е електронна система, не я прави по-малко система, но човек като цяло и всеки жив организъм си е една система от органи, от клетки, от подсистеми, които са организирани по строго иерархичен и строго логически начин една с друга. Така че допирните точки са много и не случайно от много-много години. Хората, които се занимават с специалисти, които се занимават с генетика, всъщност са, така да кажем, биопрограмисти, т.е. те разбират едновременно и от биология, и от програмиране, защото реално нашето ДНК представлява само по себе си код, който не е двоичен, в смисъл системата, която се използва, е различна, не е двоична, но си е абсолютно истински, съвсем истински код, който може да се променя, може да се допълва. В този смисъл, ако това, което ни изгражда нас като на най-така ниско ниво, почти на най-ниско ниво, е код, всъщност има да много допирни точки между биотехнологиите и програмирането и информационните технологии. За да не си помислят нашите зрители и слушатели, че вие се занимавате всъщност с чипиране. Не. Защото малко така прозвуча, ще обясните ли малко повече с какво се занимавате, доколкото аз знам, вие така възстановихте една технология българска за производство на космически храни, която е използвана при полета на втория ни български космонавт, ако не бъркам. Да, точно така. И вече днес в съвремието вие сте взели тази технология, подобрили сте я и ще ми разкажете ли малко повече за това? Да, ами значи това са така наречените пробиотици. Когато се създаваме всъщност през 80-те години, не са знали, че така се нарича, защото в България тогава този термин не е бил популярен, а може би в света не е бил особено популярен. Идеята е била да създаде храна, която да е млечна, на базата на българското кисело мляко. И всъщност тези пробиотици представляват свръхконцентрат на българско кисело мляко. Впоследствие много по-късно, след като са разсекретени, се разбира, че всъщност това са пробиотици, които сега в днешните дни виждаме навсякъде реклама по телевизията. Тоест, технологиите са много различни на различните пробиотици. Вие произвеждате космически храни, базирани на българското ни кисело мляко. Да, точно така. Които имат, освен всичките си останали ефекти, и пробиотичен ефект. Да, да. Може би около половината или голяма част така от ефекта е точно така пробиотичен, но те не представляват просто пробиотици, а имат много други допълнителни и вещества, и елементи, които са много важни за човека, които го изграждат, които го подмладяват и подхранват живота. Имат ли нужда космонавтите от пробиотици? Определено имат нужда, защото някои от проблемите, с които ние се сблъскваме на Земята, когато космонавтите отидат в космоса, те се сблъскват с тези проблеми, обаче десетократно и стократно повече. Те са просто по-усилени, нали, като започнем от радиацията, която да и нас ни облъчва на Земята, но в космоса няма предпазен озонов слой и съответно облъчването е стократно по-голямо или хилядократно. Проблемите, които са с костна система, с сърце, които хората имат на Земята, но в космоса, са много по-усилени като цяло. И всъщност
това, което вие произвеждате ни под формата на храна, би могло да предпази космонавтите от вредните влияния и на средата в космоса, споменахте радиацията, както и от проблемите с чисто здравословните проблеми, с които те се сблъскват. Да, да, точно така. Може да ги предпази, да ги възстановява до някаква степен и да компенсира вредните влияния и вредните въздействия, които има в космоса. Те не са само въздействия, но те са и условия, но и самата безтегловност е проблем за хората, защото ние не сме свикнали да живеем безтегловност и съответно тялото ни веднага започва да се адаптира и да пренасочва енергия, започва да пренасочва различни процеси към други органи по различен начин, за да се адаптира към новата среда, в която попадна. Това означава ли, че ако тук на Земята консумираме тези продукти, които вие произвеждате, всъщност ще можем много по-бързо и лесно да разрешим такъв тип проблеми? Ами да, да, до някаква степен естествено биха помогнали на Земята. Въпрос е вече на адаптация към конкретните условия. А можем ли да ги намерим? Да, могат да се намерят, да. Къде можем да ги... Можем ли да ги закупим спокойно? Да, да, вече те са разсекретени тези продукти и се разпространяват в България под марката Provact. Така че всеки, който желая, може да ги опитат да ги изкосят се хранили космонавтите в космоса. Ще се хранят ли бъдещи космонавти? Надяваме си бъдещи космонавти с това, което ще се хранят. Изключително интересен разговор. Така. За зрителите и слушателите на Медиа Северозапад и Радио Гама, това беше Богомил Александров, който първо ни разказа за как машинното и електронно гласуване могат да се допълнят. И после, понеже той е докторант информационни технологии, занимаващ се и с биотехнологии, разказа изключително интересни неща за космическите храни, които той произвежда. Към колегите във Видин,